училище. Ще има ето така моливчета, гумички, лепило, химикалчета, тетрадки. Лятото е за игри и забавления, но и за учение. Деца от община Тунджа, от селата Завой и Хаджи Димитрово цял месец играха, забавляваха се и учеха. На 24 август от 10 часа в тунджанското село Козарево мълчуганите ще покажат какво научиха. В общностния център село Козарево ще се проведе празничен концерт за финала на лятното училище, реализирано в дейност допълнителна подготовка за равен старт в училище. Инициативата е част от проявите по проект Желани пространства. Лятното училище беше с продължителност 1 месец и обхвана 2 групи, 15 деца в селата Хаджи Димитрово и Завой. Общо 30 деца на възраст от 6 до 7 години участваха в интерактивни игри, образователни занимания и други дейности.